Lean Champions е платформа, която събира производствени компании около реални проекти по 5S, Kaizen и развитие на култура на непрекъснато подобрение. Всеки месец общността се среща в различен завод. Правим гембъл обиколка, виждаме процесите на място и обсъждаме открито какво работи и какво може да се подобри. Това не е конференция. Това е работещ формат. Реални казуси, споделен опит и идеи, които могат да се приложат веднага в производството. Среща номер 1 за 2026 година се проведе в Лем, България. Благодарим на екипа за домакинството и за открития диалог с участниците. Подобрението не е събитие, то е процес. И когато компаниите учат една от друга, развитието става по-бързо и по-устойчиво. Какво е за мен участието в Lean Champions? С една дума безценно. Контакта с колеги от бранша, с професионалисти и споделянето с тях е истинският начин да станем по-добри версии на себе си и да направим нещо ново. Participation at Lean Champions community gives us plenty of opportunities of learning and development in the field of manufacturing excellence.